Над 5500 са експонатите в отдел етнография на историческия музей в града. Оригиналните комплекти костюми, както и свързаните с тях шевици, тъкани с прекрасни багри и орнаменти, твърдят специалистите, представляват уникални културно-исторически паметници. Станислава Димитрова е сред най-младите експерти в Ямболския музей. От близо година тя е уредник в етнографския отдел. Експонатите в нашия фонд вече са 5500. Попълват се чрез дарения. Има много хора, които в момента даряват. Специално към фонд етнография има много голямо внимание. С това специално мога да се похваля. Има много хора, които искат да даряват. Идват постоянно с конкретни дарения. Какво това... най-често се предлага? Най-често облекло. Облекло от хора, които ние го делим на колекции. Има женско, мъжко облекло, детско облекло с съответните компоненти. Също така има и накити, но много се набляга на облеклото и много от тях даряват облекло с цел то да се запази. Защото ние знаем как да го съхраняваме, можем да го експонираме, те могат да го видят. За обогатяване на колекцията специалистите от музея винаги разчитат на теренните проучвания и на издревателската дейност в региона. Основно ролята ни е да се срещнем с най-възрастните от селото, в което отиваме да изучаваме. Да се насочим към тях и да можем да съхраним това, което те могат да ни предадат, като това чисто етнографски не е само облекло. Тематиката може да бъде много различна, има обичаи, които са много интересни, не са проучвани във времето, когато отидеш на терен, те излизат и ние можем и ги съхраняваме в наш поселищен архив. Експонатите от отдел етнография може да разгледате в залите на историческия музей, в етнографския комплекс в стария квартал на Ямбол и в културно-информационния център Безистена. Народни носии и кукерски маски от Ямболско от фондовете на музея често гостуват и за изложби в страната.